Iskra воля, хлопче. Донеса вода с лед, че ще отида да измия шишето. Добре. Доведи, доктор. Давай, момче. Направи го. Детектор. Добре, да измия шишето. Добре ли си? Отговори. Ходиш ли? Докторе, трябва ни лекар. Хайде, Елмо. Докторе, има ранени. Голям бой е падал тук. Сам ли си? Да. Шибаните педали ме изоставиха. Двадесет и двама ранени и се увеличават. Около 500 виетконци убити. 122 и се увеличават. Край. Ти ли си, Тейлър? Ей, Франсис, как си, братле? Добре, ти как си? Добре съм, братле. Слушай, 2 пъти сме ранени, ще се измъкнем, нали? Ще се натрусим яко, сър. Сержант Бония. Как си? Добре съм. Добре. Поемаш втори взвод. Да, сър. Готов ли си? Да.
Сега вече осъзнавам, че не се биехме с врага, а с себе си. И врагът беше в нас. Войната свърши за мен, но винаги ще я помня. До края на живота си. И както Рак казваше, Илайас вечно ще се бие с Барнс, за да обсебят душата ми. От тогава често се чувствам като дете на тези двама бащи. Но въпреки всичко, оцелелите от нас са длъжни да създават отново, да предадат знанията си и да се опитат с останалите сили да открият доброта и смисъл на живота. Посвещава се на мъжете, които воюваха и загинаха във Виетнам. Участваха Ги Дейвид в ролята на Кинг, Орес Уитън в ролята на Харолд, Как се вижда шишето? А? Шишето как ти се вижда? Супер. Джон Макгинли в ролята на О'Нил, Реджи Джонсън в ролята на Джуниор, Мак Моузес в ролята на Улф, Кори Билбър в ролята на Франсис, Джон Значи, Чичо го е страх от гъски. Крис Педерсън А? в ролята на Крофърд, Знаеш ли? Уорвик в ролята Да. на Ган, А. Корки Форд в ролята на Ман, Дейвид Нидър в ролята на Текс, Том Белинджер в ролята на Барнс, Уилям Дефо в ролята на Текс и Чан Милър в ролята на Текс. Ролите озвучиха артистите Росен Русев, Светомир Радев, Николай Николов, Николай Върбанов, Радостав Рачев, преводач Николай Терзиев, тон режисьор Емил Енев, режисьор на дублажа Добрин Добрев, студио Медиа Линк. Да те чуя какво става, защото аз съм много. М? Дарина. Да. Събирайте. Не знам, много ми хлопа, направо ще се побъркам. Ако Крис не се съгласи да отидем, просто не виждам какво ще става. Това колко е на работа. Не оставим утре вкъщи да се говори. Ау. Ох, искам да оставим утре вкъщи да говорим с него. Да оставим утре вкъщи да говорим с него, да не е днеска. Да. Но ще говоря аз с него. О, чакай, че сега като каза такова направо се разтепера, ужас. Много ми излезе. Да. Да, айде утре ще го умуваме. Да.
хитери. Идея нарязана на тънко. Здравей, надявам се не ти прекъсвам обедната почивка. Ами, от летния театър не се обадиха, където имат предвиден за 10 юни концерт на дует Мания, понеже не могат да съберат много публика, искат да го прехвърлим в общината. И се обаждам да питам дали е свободна залата на юни, да, 10 юни. Добре, върни ме обаждане, пък в понеделник ще мина да пусна и за фактурата за 12 и за наема и за заявлението, да. Да, въпросът е само да им кажа на момичетата, нали, дали е свободна датата, за да може да се... Добре, айде, чао за сега. Трябва ми клечка за очи. 4. Може да не разкажеш повече, че ме не записи. Но. Плащай с Visa Била и може да посетиш страната победител на FIFA World Cup благодарение на Visa. Както и да ги наричате, където и да е миризмата. Ново от Рексона дезодорант за цяло тяло. Защита от миризми през целия ден. Рексона няма да ви изневери. Винаги време за знакия. Аз бих пак. Само да хапна. Ангард. Само за всички за знаки. Хем бой, хем пари, хем кърви. Хем получ. Ще ви помогнат си Катерина Сотовой. Номер на Вие отново? Катерина наистина помогна. Просто исках да ме видя. Има стотици поводи да отидеш до аптеката. Нека хемоидите не са един от тях. Катерина скрои той от натурфал. А когато ползвате мазила, извората е ясна. Цикатридина плюс ректална маса от натурфарма. Какво стана? Кажи, моля те. Чакай. Какво стана? Стигна до прозореца си. Въздух. Какво искаш? Какво? Прозореца. Говориш? Да. Напред го, навътре. Чакай. Да, ела ми дай ръка. Ела ми дай ръка. Какво стана? Умалям. Ти в моята страна, когато ще лягаш. Иди кажи на баба ти като тръгва към стринка, че не тръгва. Чакай да тръгва. Ще кажеш ли? И аз. Не, това може да.